Представете си за миг, че всичко, което знаете за отслабването, е само половината от истината. Ами ако ви кажа, че образът, който виждате в огледалото, всъщност променя вашата кръвна химия в реално време. Ново изследване от 2026 година показва, че възприятието ви за образа на тялото може физически да задейства или потиска хормоните на глада, независимо от това какво всъщност сте изяли. Време е да откриете как мозъкът ви заблуждава стомаха ви и как да си върнете контрола над тази връзка. Днес няма да говорим просто за диети, а за преодоляване на физиологичната пропаст между самовъзприятието и ситостта. Ще изследваме как нивата на грелин се колебаят въз основа на вашето отражение и как психологическата неудовлетвореност предизвиква хормонален хаос, който буквално отменя метаболитните сигнали. Чрез синхронизиране на менталния образ на себе си с биологичната реалност, ние можем да възстановим естественото равновесие на тялото и най-накрая да заглушим онзи хроничен, фантомен глад. Всичко започва с психологията на вашата чиния, където храносмилането всъщност стартира дълго преди първата хапка. Съществува една мощна магистрала в тялото ни, наречена уста, ум, черва. И тя се управлява от визуалното възприятие. Когато очите ви видят храната, мозъкът задейства цефаличната фаза, освобождавайки хормони и ензими преди храносмилането. Но тук идва шокиращият факт. Според клиничните данни от 2025 година, простото вярване, че консумирате нещо засищащо, физически потиска грелина, хормона на глада, много по-ефективно, отколкото действителният брой калории в храната. В един от експериментите, хората, които вярвали, че пият калоричен шейк, показали драстичен спад на грелина, докато тези, които мислели, че приемат и диетична напитка, останали хормонално гладни. Това превръща вашия образ в термостат. Ако виждате себе си като човек в състояние на лишение, тялото ви ще държи този термостат на висок глад. Но огледалото може да бъде и опасен метаболитен превключвател. Когато се погледнете с негативна нагласа, вие не просто разваляте настроението си. Вие предизвиквате мигновен скок на кортизола, най-добрият приятел на мазнините. Тук откриваме биологичната разлика между храненето базирано на срам и храненето базирано на идентичност. На клетъчно ниво срамът активира защитни механизми, които забавят метаболизма, за да съхранят енергия. Когато виждате едно изкривено или нежелано отражение, вие създавате неврологичен цикъл на възприемано гладуване. Мозъкът интерпретира вашата омраза като сигнал, че нещо не е наред, и тялото влиза в режим на оцеляване. За щастие, можем да извършим истинска хакерска атака срещу хормоните на глада. Всичко опира до лептина. Всичко опира до връзката между чувствителността към лептин, хормона на ситостта, и визуалната увереност. В съвременните биохакерски среди се разчита на позитивни телесни утвърждения пред огледалото за стабилност. Чрез практикуване на така наречената огледална работа, ние съзнателно преместваме тялото в парасимпатиково състояние. В това състояние тялото се успокоява, метаболизмът се оптимизира и вие започвате да чувате истинските сигнали за ситост на тялото си, вместо фалшивите крясъци на емоционалния глад. В нашия модерен свят обаче сме изправени пред ново предизвикателство – цифровите изкривявания. Тук ще спра за момент, за да ви призова, ако казаното до тук ви е заинтригувало, да се абонирате за канала за още такива видеа. Ще се радваме и на лайк, разбира се. А сега да продължим. През 2026 година използването на подобрени с изкуствен интелект социални филтри достигна своя пик, създавайки траен хормонален дефицит у зрителите. Постоянното излагане на идеализирани версии на себе си и другите кара мозъка да се чувства в постоянен недостиг. Това води до реални химически желания. Изследванията показват, че преглеждането на перфектно фитнес съдържание непосредствено преди хранене променя пептидния YY отговор, хормона, който ни казва «спри да ядеш». Резултатът? Преяждате, защото мозъкът ви се опитва да запълни емоционалната празнота, създадена от нереалните дигитални стандарти с физическа храна. За да прекъснем този омагьосан кръг, трябва да препрограмираме вътрешното си отражение,
чрез конкретни ежедневни протоколи. Първият и най-важен е излагането на неутрално огледало. Преди хранене отделете 2 минути пред огледалото, като просто наблюдавате тялото си без етикети като добро или лошо. Опишете фактите. Това е моята кожа. Това са моите рамене. Това обективно калибриране успокоява хипоталамуса и рекалибрира хормоналната ви база, подготвяйки ви да ядете според нуждите на клетките си, а не според болката на егото си. Внедрете в деня си сутрешна рутина за метаболитно съгласуване. Погледнете се право в очите в огледалото за 30 секунди, за да стимулирате освобождаването на окситоцин, който естествено потиска апетита. Кажете си гласно, че тялото ви е в безопасност и ресурсите му са достатъчни. Преди да седнете на масата, използвайте 3-минутния мост към ситостта. 1 минута за отпускане на челюстта пред огледалото, 1 минута за визуализация на храната като чиста енергия и 1 минута за усмивка към отражението си, за да залеете системата си с допамин, който ще намали желанието за захар. Не забравяйте и за дигиталната хигиена. Прилагайте протокола реалност срещу пиксели. След всяко ползване на социални мрежи, погледнете реална текстура върху себе си, за да анулирате визуалната си кора. Използвайте и соматично закотвяне. Когато видите дори най-малкия напредък в огледалото, докоснете физически това място и признайте промяната. Това изгражда невронна пътека, която укрепва вярата ви в успеха и подобрява лептиновата чувствителност. Заключение: овладяването на огледалния ефект трансформира управлението на теглото от изтощителна калорийна борба в красиво психологическо привеждане в съответствие. Вашето тяло не е ваш враг. То е биологично огледало на вашите мисли. Когато спрете да използвате огледалото като оръжие за самообичуване и започнете да го използвате като инструмент за хормонално калибриране, вие отключвате метаболитен потенциал, който никоя диета не може да ви даде. Вие не сте просто това, което ядете. Вие сте това, което вярвате, докато се гледате в огледалото. Синхронизирайте ума и тялото си и оставете биологията да свърши останалото. Опитайте се да приложите чутото тук и споделете в коментарите дали този подход работи за вас. Пожелавам ви успех с това. И преди да сте се запътили към огледалото, да напомня пак да се абонирате за канала и да поставите лайк, ако сте харесали видеото. Бъдете здрави и се обичайте! Подкрепете ни с лайк и абонамент.